Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Legit Boy, с мен е Покадо, днес ще играем Block Party, защото направих доста епизоди на Block Party, но не ги довършвах така да правя поредици. И така, второ роя. Ще се върна, когато те умрат и когато започнем, защото сигурно... да, те почти умрях. И ще се върна тогава. Започнахме! Почти! Тъкно си го включи това. Аз мисля, че ще умра. Аз не. Аз умрях. О, на косъм бях да умра. Ти жива ли си, бе? Да, бе. В последния момент. Ти умря ли? Да, бе. Гласувай. Гласувам за Покадо. Ще видим как ще мре. Говорех за оня с повръщането. О, ес. Аз изобщо от лага нищо не виждам. Аз се върна, когато Покадо мре. Върнахме се и тя умря и си викаше лът. О, и Мъка Кира е тук. Чакай, ще пише пак. Мъка Кира, тя също умря с мен. Мъка Кира. Where do you from, бе? Не, what? Напиши ме към скайпа. Добре, после ще се върнем, като започнем. Айде. Да, и... О, да, ние започнем. Забравих да включа. О, аз пък умрях. Забравих да включа клипа, но умрях. О, поне аз го заснех как изписва в чата. Дък се изостало. Ох, мартеницата ме удари. Ти още ли носи мартеница? Разбира се, не съм срещал никакъв щъркел. Виж, То не е само за щъркел, то само през март се носи. Кой носи мартеница на... 1 април. Да, на 1 април. Да, между другото, днеска е деня на шегите. Да. Това шега трябва да ти направя. Аз също. В CraftBG да ти гръмна къщите. Повторно, между другото. Аз вече нямам такава. Да. Не, всъщност имам, но няма да ти я показвам. Честито. О, Мъка Кира е при мен. Аз вече не играя в CraftBG. Защото вече е за 8-1. А на мен не ми тръгва 8. 8-1. За 8. Да е за 8, аз па. За 1 и 8. За 1 и 8. Да, по-точно да се каже. Сумито, yes! Yes! Аз съм От България. Не съм написах. Да. Дали ще прескочим това блокче? Прескочим. Не знам каква шега ти се отворя. Не знам. Брат ми разказва, че е такова. Че една залепи учебника на другата за бюрото. Добра идея, щях да го направя на един приятел. Ако искаш мога да направя утре. Не, аз мисля на госпожата чашата да залепи за чина. И кажи честит 1 април. Честит 1 април. Една идея. Това доказва, че снимаме на 1 април. Да, мисля, че има пе. И мога да умра. И умрях, разбира се. Как може аз да не умра? Аз го заснех. Да. Не засне твоето падане, ама... Твоето. Да, ама моето засне. Това няма смисъл. Ела до мен да си довърша клипа. Аз съм на... Или си на пауза. Здравейте, аз се върнах. Съм с Покадо. Аз ще започна нов епизод. Честно казвам, ще започна нов епизод. Ела до мене пак. Стига, къде си? До тебе съм. Аз съм пуснал. F5, вижте какъв съм красив. Но съм плешив. Ти си крипеска глава. Защо имаш толкова голяма коса? Приличаш на тая от моя клас Виктория. Аз съм момиче. Защо имаш толкова голяма коса? Вижте, аз подскачам. Не съм ли готин? Здравейте. Днес ще снимам с Legit Boy. Най-великият. Да, започваме бе. Започваме. Давай, ти си подскачаш. What you say? Аз пак ще продължам.
Ще е такова. Готинто. Аз ще се върна, когато се наподскачам. Ние започваме след 5 секунди, просто това е 5 секунда. Чакай, бакна! В трета секунда влиза един също, представи си. Не влезам един също. Ще го дрънна! Виждате ли, дами и господа, на третата секунда... Опа. Да, сега пък на 20-та някакъв си удар. Удар. Чакай, че си проверих екрана тук. Да, ето. Да, така. На 20. Аз се върна, когато е те... Да, и аз също. Гледай ги, то нарочно го прави. Ето го нашия крипър. Буквално крипър. Къде е наказания? Не, тук си го. Беше... Ето го крипър. Кик. О, ние започваме. Този път няма да влезне. Да, успяхме. О, грауни. Върнах се. Започнахме без онзи човек да влезе. Аз ще дойда при тебе. Ще успееш ли? Да, само да не ми лагне. Това свърши. Вече е малко по-трудно. Оранж ли бе? Лесно. Аз съм тук. На място. Аз съм до тебе. Да. Къде си? Аз не те виждам. Да. Топа. Какво тук е? Какво става? Ако има лайм, ще съм готов. Да, гри. О, зелено. Не, умирай, пухкато. Аз оцелях. Ти си точно до мене. Ти умря ли, бе? Не, ти си точно... То защо? Не, защо? Откъде я знам? Той е същия, който се опитваше да влиза 15 пъти. Мисля, че оцелях. Не. И аз... Аз щях да... Само ти умря. Щях да напиша нещо в чата, съдите. Такова. Не. Yes! Бос! Ти за кой гласуваш? Защо този пак е тук? Същия! То няма ли да ме остави? Лоши хора. На лоши места. Yes! Колко човека останах? Това пара да отговаря. Виж чата. Какво бе? Да видя в чат. Пухкадо за щал екзит бам за пухкадо. Си писал в чата. За стал пише. Тоест това... За стал. Нищо не пишат за стал. И когато умреш. Нали пише... това ли? Стал. Да. И го написах. Готино ли изглежда? Да, вече в чата и всички да пишат. Ти за кой гласуваш? За ония други с скин. За Кик. Окей. Сигурно се, бе. За тебе. За мен няма проблем, ако гласуваш за Кика или там, който гласуваш. Не, аз за тебе гласувам. Окей. За Пухкадо гласувам. Не, за тия пое за Пухкадо. Гласува след... Точно да, бе, сега трима оцеляха и за... Гати! Трябваше да отковам Кик. Ама и той също умря. Да, бе. Трима безскинови... Странни хора. Двама безскинови. Сега за кой гласуваш? За един е безскинов. Да, аз гласувам за другия. Видя ли двамата? И двамата умряха. Само не знам как стана. Да, бе. Това беше много странно. Аре, пак ли ще снимам? Да. Аз ще се върна, когато такова. Ела, да си свърши клипа. Да, окей. Ела до мене. Justin Bieber. Ела до мене. Justin Bieber. Ето това сме ние, пичовете. Сега ние ще тръгваме, защото ще снимаме нов клип. О да.